Ало, Оги, чуваш ли ме? Оги, майка се обажда. Оби, днеска е дина за пенсията. Като се освободиш, ще можеш ли да ме заведеш до пощата? Добре, бе, майка, хубаво. Айде. Айде, до скоро. Жена от Враца почина нелепо, след като погрешно била диагностицирана с COVID-19, а е страдала от съвсем друго заболяване. В България не се случват зловещи неща и това е благодарение на това, което се е направило до сега. Здравейте, починалият днес пациент е бил само на 36 години и той е приет в столичната окръжна болница Света Анна на 30 март. Починалите лица, при които е установен COVID-19, са вече 25. Днес в областната болница в Сливен е починала 44-годишна жена, при която е бил потвърден случай на болестта коронавирус. Труповете не могат да се скрият. За промяна в мерките е можело да се мисли и чак след Великден. Да не възприемат великденските празници като празници. Изобщо не е време за празници. Не ходете на църковните служби, защото там ще се заразите. 5000 души се заразиха в село. Протест на хора, останали без работа заради коронавируса в Бургас. Въпреки забраната, няколко десетки излязоха на мирно шествие по улиците на града. Организирали се в социалните мрежи. С плакати в ръце те направиха мълчалив протест пред общината. Кметът заедно с част от заместниците си излезе, за да се срещне с хората. Димитър Николов ги успокои, че общината е предвидила възможност всички, които са останали без работа, да кандидатстват за хранителна помощ онлайн.